С Светла Желязкова и Станимира Паскова ще разговаряме в следващите минути. Те са от Нея Германика, организацията, която провежда, организира, създава и ще проведе в началото на юни конференцията "Образование на 21 век". Идеята е да разкажете как се движи организацията в момента на тази конференция. Тя е еднодневна. Ние преди време разговаряхме с вас и стана въпрос, че идеите, които искате да прокарате, са големи, интересни, иновативни, но на този етап как вървят нещата, как се движат? Върви ли организацията? Първо Светла Желязкова. Здравейте! Организацията, можем да кажем вече, че е на финалната права. Пред нас лежи програмата на конференцията "Образование на 21 век" с трите планирани панела. Ще имаме много интересни гости, лектори от град София, които също ще разкажат за това как те свързват бизнеса с образованието и какво предлагат като образователни иновации. Да поразкажем нещо повече за самите модули. Или Светла, или Станимира да помоля този път да... Станимира? Добре. Началото на конференцията се очертава наистина много интересно, тъй като нашите ключови партньори, които са от национален мащаб, ще представят своите иновации в областта на образованието. Така че първият панел ще бъде презентационен с специалните ни гост-лектори, които за първи път идват тук в Кърджали. Преди това са се представили само на национални форуми, така че ние наистина се гордеем с това. Какво ще представят лекторите? Те ще представят своите иновации, които са успешни, доказали се, ефективни и съответно ще ги представят за първи път пред кърджалийската публика, пред училищните лидери и техните екипи, така че надявам се за всички ще бъде много интересно и ще бъде страшно полезно. Така че откриваме хоризонти за нови партньорства и за нови идеи в образованието в нашата област. Не искате май да разкривате, да вдигате завеската с малко повече конкретика в областта на преподаването, в областта на наукознанието, в областта на иновациите ли ще бъдат тези презентации? Най-вече в областта на интегриране на технологиите в образованието. Някои много интересни имена, които те първа, както ви казах, ще се презентират тук. SoftUni е една страхотна организация, която се занимава с развиване на дигиталната грамотност и програмистските умения на ученици и млади хора. Те ще представят своята програма, своите добри практики в развиването на дигитална грамотност, както и Envision. Това е компанията Nimero, която наистина от много години вече насам работи в развиването на софтуерни програми за училището и за учениците. Сдружение Омега е за първи път наш гост. Те ще представят съответно своя чисто нов проект, който те първа предстои да стартира за нашата община и за област Кърджали. Той цели младежкото овластяване, така че и те ще представят неща, които наистина ще бъдат страшно полезни и интересни. Така че това ще е първата им изява точно на нашия форум. Нека да помоля Светла да разкаже за другия модул или за другите модули. Там какво може да бъде чуто и видяно? Първо това, което искам да кажа е искам да благодаря на лекторите, които ще дойдат от София. Искам да благодаря на всички училища, които се включиха в конференцията и се отзоваха. И искам да поканя също и всички други училища, които няма да участват в панелите като паналисти и като лектори, да заповядат, защото ще бъде полезно и за тях. Другото, което искам да кажа и да споделя с вас, е, че, например, компания Nimero е създадена от няколко млади човека и те са, както и SoftUni, това са изцяло български компании, млади предприемачи, които всъщност ще споделят тяхното ноу-хау и опит, как те са го направили и как те се съдействат и си сътрудничат с бизнеса и с образованието. Така че това е едно от най-хубавите неща, да посрещаме все повече и повече български компании, които работят в национален мащаб и в световен. Така че ще бъде интересно. Сега за останалите панели, освен лекторите, които ще бъдат от София, ще имаме и обмен на добри практики с едни от най-големите училища в града, включително и с други училища, които са начални и основни, изявиха желание да се включат, както и професионални гимназии, за което, пак казвам, отново им благодаря, че се отзоваха и наистина имаме вече една чудесна програма и много интересна, която предстои съответно и да разпространим. Тя все още не смея. Точно така. Просто е наистина много прясно все още всичко.
Другото нещо, което сме предвидели е в 5 часа приключват панелите с лектори и след 5 часа до 7 часа сме предвидели изложение за образование, това, което включва третия панел. На изложението за образование искаме да поканим всички родители на малки и пораснали деца, които тепърва ще ориентират децата си за кандидатстване след 7 клас или след 8 клас. Просто да заповядат на изложението, училищата ще имат свои кътове, в които ще дават информация на родителите за своето училище и за възможностите, които то предоставя. Така че искаме да поканим всички родители и ученици включително да заповядат от 5 до 7 часа в бизнес инкубатора до училище Отец Паисий. Всъщност третия панел ще бъде една презентация на училищата в Кърджали и в страната. Ще има ли в чужбина, освен кърджалийските? Не. Ще имаме представителства само на училищата в град Кърджали. Ще имаме също и на хората, които ни помогнаха да организираме това нещо заедно. Едните от тях са Сдружение Омега, Професионалната гимназия по туризъм, съответно Климент Охридски, Свети Климент Охридски, основно училище в Студен кладенец. Включително и от Софтуни също ще имат собствен щанд, Нимеро ще имат собствен щанд. И общо взето няма да са само кърджалийски училища, но ще бъде интересно за всички, които се интересуват. Станимира, доволни ли сте от това какво се случва до този момент? Така удовлетворени ли сте? Това ли искахте да се получи от организацията, която до този момент се осъществява? Мога да кажа, че наистина сме доволни, тъй като първо училищата тук в общината откликнаха на нашата покана и ще са готови да представят своите иновации, които развиват. Това, което наистина сме си говорили много отдавна, че липсва такъв форум, такова място, на което училищата, директорите, учители, ученици, родители наистина да си говорят само за образование, да си обменят практики, да си обменят идеи. Точно тази липса, мисля, че нашата конференция ще откликне на тази нужда, на тази липса и доволни сме също така, че успяхме да привлечем наистина интересни гост-лектори. Те ни заредиха с много така мотивация и ни стимулираха още повече да работим и да направим програмата по-интересна, тъй като е хубаво да изпитваме това чувство, че създаваме една нова общност. Просто това, че реализирахме такива успешни контакти и че успяхме да поканим толкова хора и че вече имаме заявени участници, които ще напълнят залата на бизнес инкубатора, ни зарежда с оптимизъм и с енергия наистина да работим още повече в тази насока. Светла, искам да помоля да каже и тя няколко думички и да припомни всъщност кога е конференцията и дата, час и може би някаква покана пак към хората, които са заинтересовани от развитието на образованието. Искам да изкажа специални благодарности на община Кърджали за това, че ни предостави бизнес инкубатор безвъзмездно, за това, че ни съдействаха и ще ни съдействат с озвучителната техника, за да можем да осигурим и осъществим тази конференция, която е първа. Надяваме се да не е последна, а да стане ежегодна, в която да участват все повече и повече училища, която да се провежда не само един ден, а да се провежда цяла седмица, за да може всеки да мине по своя и да се изяви. Така че благодаря наистина на всички, абсолютно всички, които ни помогнаха, които продължават да ни помагат и да поканя обществеността на град Кърджали на 9 юни, петък, от 5 до 7 в изложението и гостите, които ще участват и са заявили участие в предходните панели, на 9 юни, отново повтарям, в бизнес инкубатора до Отец Паисий. Благодаря. Благодаря. Аз мисля да направим още една среща, за да видим има ли предстартова треска в навечерието на конференцията. За сега ви благодаря. Станимира, доволни ли сте от това какво се случва до този момент? Така удовлетворени ли сте? Това ли искахте да се получи от организацията, която до този момент се осъществява? Мога да кажа, че наистина сме доволни, тъй като първо училищата тук в общината откликнаха на нашата покана и ще са готови да представят своите иновации, които развиват. Това, което наистина сме си говорили много отдавна, че липсва такъв форум, такова място, на което училищата, директорите, учители, ученици, родители наистина да си говорят само за образование, да си обменят практики, да си обменят идеи.
Точно тази липса, мисля, че нашата конференция ще откликне на тази нужда, на тази липса и доволни сме също така, че успяхме да привлечем наистина интересни гост-лектори. Те ни заредиха с много така мотивация и ни стимулираха още повече да работим и да направим програмата по-интересна, тъй като е хубаво да изпитваме това чувство, че създаваме една нова общност. Просто това, че реализирахме такива успешни контакти и че успяхме да поканим толкова хора и че вече имаме заявени участници, които ще напълнят залата на бизнес инкубатора, ни зарежда с оптимизъм и с енергия наистина да работим още повече в тази насока. Светла, искам да помоля да каже и тя няколко думички и да припомни всъщност кога е конференцията и дата, час и може би някаква покана пак към хората, които са заинтересовани от развитието на образованието. Искам да изкажа специални благодарности на община Кърджали за това, че ни предостави бизнес инкубатора безвъзмездно, за това, че ни съдействаха и ще ни съдействат с озвучителната техника, за да можем да осигурим и осъществим тази конференция, която е първа, надяваме се да не е последна, а да стане ежегодна, в която да участват все повече и повече училища, която да се провежда не само един ден, а да се провежда цяла седмица, за да може всеки да мине по своя и да се изяви. Така че благодаря наистина на всички, абсолютно всички, които ни помогнаха, които продължават да ни помагат и да поканя обществеността на град Кърджали на 9 юни, петък, от 5 до 7 в изложението и гостите, които ще участват и са заявили участие в предходните панели, на 9 юни, отново повтарям, в бизнес инкубатора до Tech Space. Благодаря. Благодаря. Аз мисля да направим още една среща, за да видим има ли предстартова треска в навечерието на конференцията. За сега ви благодаря. Техника, за да можем да осигурим и осъществим тази конференция, която е първа, надяваме се да не е последна, а да стане ежегодна, в която да участват все повече и повече училища, която да се провежда не само един ден, а да се провежда цяла седмица, за да може всеки да мине по своя и да се изяви. Така че благодаря наистина на всички, абсолютно всички, които ни помогнаха, които продължават да ни помагат и да поканя обществеността на град Кърджали на 9 юни, петък, от 5 до 7 в изложението и гостите, които ще участват и са заявили участие в предходните панели, на 9 юни, отново повтарям, в бизнес инкубатора до Tech Space. Благодаря. Благодаря. Аз мисля да направим още една среща, за да видим има ли предстартова треска в навечерието на конференцията. За сега ви благодаря. Панели на 9 юни, отново повтарям, в бизнес инкубатора до Tech Space. Благодаря. Благодаря. Аз мисля да направим още една среща, за да видим има ли предстартова треска в навечерието на конференцията. За сега ви благодаря. В навечерието на конференцията. За сега ви благодаря. Благодаря.